Бекона се нарязва на купчета и се запържва в тенджера до златисто. Изважда се и в същия съд се запържва нарязаното на купчета месо. Ако има нужда, се налива малко олио. Готви се, докато месото стане златисто. Връща се бекона, сипва се брашното, добавя се накълцаната салвия. Наливат се сайдърът и 400 мл топла вода. Овкусява се с сол и пипер. Готви се под капак на слаб огън, докато месото умекне. Час и половина. Прибавят се нарязаната на едро целина и лука. И се готвят 30 минути. Накрая се налива сметаната и се сипва горчицата. Яхнията се оставя на котлона 5 минути и е готова.